Здравейте хора, аз съм Дани от 3 Hora на RSBG и както виждате до мен е Александър Спасов. Здравейте, аз съм Александър Спасов. Егене. Не е необходимо, мисля. Не е необходимо. Шугувам се. Много се радвам, че си до мен днеска, Сашо. И аз се радвам, че не може да гостувам в вашето тъй наречено шоу. Шоу, ток-шоу. То си е ток-шоу направо, да. Ток-шоу. Наистина за нас е чест и много се радваме, че те познаваме, че има такъв човек в България, който е изключително скромен. Но наистина представяш бягането в една много, много готина светлина. Благодаря много. За хората, които не познават толкова добре Сашо и не знаят неговите успехи, имаме време да заснемем само изброяването им. Но като цяло тази година, през 2018-та, която е, мисля, че най-успешната ти за тебе, да, до момента, нали? Да. Като започнем с Каланджа победа, Витоша 100, рекорд 8 часа и 12 минути, нали така? Да. Предният рекорд беше на Дизела. Рекордът е унищожен. След това минаваме на Трявна на 76 км победител. Отиваме на Мальовица. Skyrun, едно от любимите състезания, да, нали може така? Може би най-любимото. Най-любимото състезание. Оттам минаваме на Пирин Ултра, където тази година беше кръг от световните Sky Series. И забележете, Сашо завърши 7-ми. Първите 6 човека са елита на света, така че няма повече клуба. Не бих казал, че са елита на света, но да, може би са много добри състезатели. Както винаги скромен. Минаваме нататъка, оттам отиваме на Хайдушки пътеки, където всъщност в момента сме по трасето. Това е езерцето, което е на 13-я километър. От Хайдушки пътеки отиваме на 50 км Русе, на каньона и днес всъщност се състоя изкачване рекорда на Хайдушката пътека, където Сашо, разбира се, разби конкуренцията. Не но, но останах да, доста под рекорда, да, на Шабан. Да, около 4 минути някъде, нали? Толкова, да. 4 минутки, до година повече. Ще видим, да. Добре, примерно, ти имаш много интересна история, която си ми я разказвал. Как всичко е започнал? Ти бил футболист преди, нали така? Еми, силно казано, че съм бил футболист. Играл съм в футбол в аматьорски дивизии, лиги. Mm-hmm. Тъй, че футболист е малко преувеличено. И как реши да... Тренирал съм футбол. Да, как реши да преминеш към бягането? Ами аз просто винаги съм бягал. Дали на стадиона по 2-3 обиколки, просто винаги съм бил в състояние да бягам доста. Дори като съм играл в футбол, може би съм бил един от най-движите се играчи в отборите, където съм бил. И не знам, може би е природа. Я разкажи тази история, как една вечер решаваш и що пък да не отива да потича. Една вечер просто излезнах от нас и хванах пътя към едно село, което е до Ихтиман, Мухово се казва, и си побягах под него. И до там са 26 км и отидох до там е язовир Тополница и просто се легнах на стената и беше много красиво, пълнолуние. И след това се върнах до Ихтиман и общо са към 50 км. Даже над 50, да. Да, общо взето това може би е първото ми дълго бягане. И какво мина през ти до този момент ти беше тичал толкова много, нали? И първо като се прибра, каза си, бе, аз май съм добър в това, а? Не съм да си казва, че съм добър, просто... Преди това съм бягал 10 и 20 км, но на стадион така, просто без цел, просто въртене на обиколки, не знам защо. Аха, значи реално просто ти дойде отвътре? Да, просто излезнах и реших да побягам и хванах пътя и пътя му е там. А кое ти е първото състезание, на което участвам? Първото състезание ми е Камчийски пясъци и аз се старая всяка година, когато съм жив и здрав, да участвам на него. Може би имам някакъв сантимент. Е, нормално, да. А как се реши да се запишеш? Ами то беше много интересно, защото Левски играеха финал с Черно море в Бургас предишния ден в събота и ходихме да гледаме финала за купата и Левски естествено, както в последните години винаги става, изгуби финала и бях ядосан и хванах на стоп към Варна, реших да ходя да участвам на Камчийски пясъци и закараха ме до обзорност, вече стана 2 часа през нощта, нямаше никакво движение по пътя и просто легнах да спя в едни храсти. На сутринта стопирах един рибар с баничарха, който ме решил бъде ужасно на риба. Умирсата на риба? Да, но човека ме закара до Близнаци, оттам си изходих 2 км до старта. Загрях, да. Загрях силно казано. Да. Загрях и стартирах. Аз тогава изобщо не знаех
как се бяга, какво е пейс. Просто предаших напред и на половината обиколка, защото там се обръщаш и може да супер реално да наблюдаваш на кой е втори, трети. Водех може би с 700-800 метра и си викам, че нещо не е нормално. И са 3-4 км фалирах. Което е нормално. Напълно, за един повервалец. Просто си фалирах и ме настигна Гредин и буквално ме размаза последните 5 км. И ме бил горе-долу с минута, минута и половина. Та още взето това ми е първото състезание. След това се записах за Вито 600. И там вече наистина фалира много сериозно. А там кой завърши на първата ти Вито 600? Еми на първата ми Вито 600 завърших 40 с време 11 часа и 10 и 15 минути, нещо такова ми се върти. Като пак имах неблагоразумието да тръгна с Гридин. Ама той Гридин ти е някакъв такъв. Не знам защо. Има някаква химия. Има химия между вас. Да, след това на Травна тръгвах с него, на Персенг тръгвах с него. Общо взето, не знам защо, тръгвах си с него и съвсем нормално си фалирах. Като старшина ти е бил гривен за теб. Абсолютно. Мисля, него преди 3 км, защото той все пак е професионален спортист и си знае как да тръгне. Как да се песне, да. И първо преди му 30 км, аз мога да ги изкарам с него, защото на него са му лекички. След това като почва да ускорява и аз съм до там. Е, да, да. От гледна точка на... с тебе сме се говорили преди за приоритизиране на календара и, нали, да кажем, първата година, първия сезон ти е бил по-хаотичен. Не знаеш кое как да го направиш. Да, пред... А как си подготвяш един календар? Бих казал, че първите ми два сезона са доста хаотични, защото не знаех какво се прави. И след това срещнах Херо, който ни е треньор на всички Жулистан. И ни показа как стоят малко работите, дава ни съвети, акъл. И просто си приоритизираме две или три стезания за годината, на които може да бягаш на макс. Но това са не повече от 3 стезания и трябва да са 2 месеца, поне 2 месеца едно друго. Да кажем, може да си приоритизирате Вито 600 да е едното, другото да ви е Пирин Ултра да речем и третото да ви е Каньона. И това са ви 3 стезания. Че са, които трябва човек да е 100%. Да, това са стезания, които да, бягаш 100%. След това има стезания на втори ранг, на които са ти много силни тренировки, които пак трябва да бягаш, но не на 100% и не е нещо фатално, ако не завършиш или просто... Не се чувстваш добре, да. Не е нещо, което трябва да бедстваш толкова. Да, те също трябва да са раздалечени едно от друго, но поне месец и половина. Например, могат да бъдат това скайранове, да кажем Маловица, Враца, да са раздалечени едно от друго. И трети ранг са всякакви състезания други, на които може да участваш реално погледнато всяка седмица. Но на тях просто не трябва да се напъваш и да кажем максимум до 70% да се раздаваш. Които са изцяло тренировъчни състезания. Да, точно е реално тренировъчни, защото в България вече абсолютно всяка седмица има даже някои по 2-3 състезания и вече е трудно да избереш къде искаш и къде да участваш. Но същевременно пък е и плюс, защото да, можеш плюс, защото може да си ги използваш за тренировка. Да, по-качествено, да, като има хора покрай те, винаги мотивацията е много по-голяма. Абсолютно, защото аз първо дълго бягане сам ми е трудно да се направя. Затова отивам някакво такова състезание и си правя дългото бягане. А спомена Херо, ти от кога си в Жулистан? Еми аз съм в Жулистан още когато го направи. То беше септември миналата година. Да кажем преди година. Да, преди година. Да. А какво е да... ние с Ванката Гочев си говорихме на тая тема. Да. Какво е да тренираш с човек, който те насочва, с треньор? Еми... Какво е, какво предимство ти дава това? Предимството е, че ти, аз лично не знам много от работите в бягането, а Хера е доста по-опитен и ги знае тези неща, защото е минал по този път. И може да даде реално съвет какво да и кога да правиш. Освен това ни прави тренировъчни програми. Друго, което е да тренираш в група, е, че винаги може да имаш приятел, с който да знаете да направите дълго бягане, чем да направиш яка тренировка. Примерно мога да се обада на Миро, айде да ходим днеска да правим яки интервали, защото едно е да ги правиш с някой, който може да бяга бързо, друго е да ги правиш сам. Много по-различно. Да, мотивацията е... Имаш мотивация, да, примерно днеска не ми е ден, обаче Миро излиза и прави интервали яко, аз... Издърпата, просто утре пък е обратната. Гледам да го държа, защото не ми е хубаво, примерно, да изоставам много. Да. Това е цялата идея. Да. Другото е груповото бягане, което
имаме тренировки в Западен парк лятото, които прино, имаме кенийска касапница, които събираме 20-30 човека и ускоряваме на една обиколка от 600 метра. Всяка обиколка е по-бърза и по-бърза и, и това, като си в група с хора, е много по-лесно. С една дума, груповото бягане и същевременно правилните насоки е една много добра комбинация, която ти дава солидна основа да... Точно така. Да... Точно така. Ако тренирате в група, напредъкът ще е доста по-голям, отколкото ако тренирате сам. Ясно. От гледна точка на контузии, имаш ли някакви сериозни контузии по време на този период, който се състезаваш? И като цяло, как се справяш за превенция от контузии? Аз имах само една по-сериозна контузия в 2016-та. Играх в футбол, ходихме с едни приятели на Каменица Фен Купа и обърнах капачката. И това ме изкара за около... Бях един месец, да кажем, един месец в гипс и след това два месеца по-лекичко съм бягал. Но общо взето това ми е най-тежката контузия, откакто почнах да бягам и да чукам на дърво. Да чукам на дърво до момента. Да. От гледна точка, просто до някъде имаше късмета, че не са контузия, толкова. Ами... Защото има някои хора, които просто... Ами, виж сега, аз за контузия аз не правя и някакви големи обеми. Примерно мен, да кажем само преди Витоша ми е по-сериозен обема, но общо взето 70-80 км на седмица, което има доста хора в бегаческото общество, които правят по-сериозен обем седмичен от мен. И мислиш, че обемите са мисля... нещо, което... Еми обема не е толкова вреден, но начина по който се прави непрекъснато еднотипен обем и... Ясно. Според мен увеличава шанса от контузии. Това, което спомена, че участвайки на толкова много състезания и сезонът ти реално този е много по-добър от предходните, кое беше ключа към успеха ти? Аз предполагам, че не е едно нещо, но кое може да характеризираш като е, това ме направи сезона, е, този тип тренировки ме направи сезона? Еми, общо взето за мен е скоростните тренировки и, и най-вече подготовката в залата зимата, защото едно е да бягаш на топло бързи отсечки, интервали цяла зима, съвсем различно е само в парка да можеш да въртиш обем. И просто това според мен дава много голяма разлика. Значи, трениране за скорост. Тренировки за скорост, да. И включени, ние с тебе си говорихме с нощи за това, че ако включваш по една-две, да кажем, две да, тренировки. Две тренировки скорост и на седмица са напълно достатъчно. И първо в неделя правите едно дълго бягане. Едно дълго бягане. Напълно достатъчно да държиш. Да имаш някакво ниво зимата, да. Супер. Дори да не е в зал, можеш да правиш и на стадион, докато все още не падне в снега, стабилни и скоростни тренировки. Кое е нещото, което не можеш без него? От гледна точка на храна, примерно. Шоколад? Шоколада е нещото. Абсолютно. Ама, така, млечен шоколад ли, не, с лешници ли, какъв шоколад? Преди обичах всякакъв шоколад, а сега по-често гледам да е тъмен. Не гледам и просто ми харесва тъмния, но най-обичам тъмен с някакви ядки вътре. Той е доста полезен тъмния, да, шоколад. Да, защото ядката, ти не го знаеш. Не го знам, това я го кажи, кажи го. Не е за пред камера. Не, не е за пред камера. Те, нашата аудитория не е толкова политизирана, че да почнат веднага. Друг път ще го кажа това. Добре. От гледна точка на въпроси. След като, споделихме, че ти ще си в... ти ще си наш участник в нашата рубрика, имаше доста хора, които зададаха доста въпроси във Фейсбук, така че искам да ти задам някои от тях. Добре. Варя телефона, защото не са два въпроса. На Камен Тончев въпросът беше, защо бягаш гол? Не знам, не мога да... Просто харесваш просто ли? Просто ми харесва и си, бягам. Или Херова кара така... Гол сте, виж, че никой друг не... А, Криско бяга гол. Ами не знам, просто така ми е удобно, защото като почва се изпотявам и... Тениската ми лепне по това и ме дразни, да. Просто слагам в клина и... Просто и си, е по-комфортно. Дай, просто ми е по-комфортно, да, и си пердаша гол. Супер. Кое ти допада повече? Мисля, че павката това нещо го задаря. Кое ти допада повече, асфалтов маратон или планински? Ами, не знам, и двете си имат своя чар. Аз много... Трудно ми е да кажа кое ми допада повече. На двете се радвам. Аз общо взето гледам да искам да съм универсален бегач. Да мога да бягам, да съм като Шабан, като Димчо Мицов. Не, да мога да бягат навсякъде, на асфалт мога къде да бягаш. Къде ги хванеш там? Къде ги хванеш там да се подават. Не на планинско, навсякъде. Крос кънтри, асфалт, планинско, всичко. Няма значение да. За те. Важното да. Е да... И много се кефа и на асфалтовите маратони, но май повече съм правил планински.
А ти в момента се подготвяш за Валенсия? В момента се подготвям за Валенсия. Да, искам да бягам там асфалтов маратон по 2.40. Пожелавам ти успех, дано. Благодаря. Аз съм сигурен, че ще го направиш. Ами, аз мисля, че и ти си сигурен. Ми, не съм толкова сигурен. Не съм на 100%. Да, не съм на 100%, но на 80% мисля, че мога да падна по 2.40. Супер. Значи, много се радвам, че има хора в нашите групи и страници, които следят, които са на много високо ниво в научната дисциплина. Аз знам, че и ти си такъв човек. Абсолютно. И се радвам, че беше зададен такъв въпрос. От гледна точка на частиците с целочислен спин, така наречените бозони, могат ли да вземат еднакви квантови състояния? И възможно ли е в една квантова система да съществуват два фермиона с еднакво квантово състояние? Или се ограничават от принципа на Паули, който всеки го знае? Виж сега, ние с покойният вече професор Стивън Хокинг, мога да го прости, доста работихме по този казус и накрая все пак стигнахме до един извод, който може да се види от читателите или който го интересува в учебника по квантова физика и механика, който издадохме заедно с Оксфорд на страница 186, втори абзац. Който го интересува, може там да види. Еми, значи имаме вече отговор. Наистина, когато не е толкова сложен самия отговор, въпросът е, ако някой му трябва точно определение. Да, да... изненадвам се, че ми задават такъв въпрос. Да, радвам се, че наистина има такива хора в България. От гледната точка на какви са ти амбициите за следващата година? Ами, първо амбицията ми за следващата година, искам да започнем с залата. Искам да бягам под 9 минути на 3000 метра и около и под 4.10 на 1500. И за другата година, общо взето, Витоша 100 за 8 часа, около 8 часа. Не знам дали ще успея. Подобряване на рекорда? Да, подобряване на рекорда. И планирам и няколко участия в световните Sky серии. Не съм определил още кои. Ще видим. Някои, които не са чак толкова техничен, защото аз имам проблеми с техничното спускане. Ясно. Много. Но общо взето искам да ходя да ям бой навънка. Което е между другото положително. Ти да, само и, каза, да. И другата голяма цел ми е CCC участие. Супер, супер. Какъв ти е след седмичния обем? Колко километър правиш на седмица? Еми в момента се готва за маратон и трябва да ми е над 100 км, но е доста по-малко, към 70-80. Разбира се, имам и някои стезания, които са дълги. Примерно като каньона, което ми беше като подготовка за този маратон. Но да кажем, че още взето към 70-80 км правя на седмица. Което не е нещо вау, да кажеш. Ми, напълно достижимо е за всеки един. Да, не е вау. Има доста хора, които го правят и не е нещо впечатляващо. Имаме ни с Тамбето един въпрос от нас. Има една история, която е, че един ден си сафанал с колелото, карал си до Македония, там си участвал на състезанието, влязал си в топ 3 и се върнал в България. Да, има го. Я кажи, вярна ли е тази история? Е, вярна. Това беше 2016 на Кръли Марко. Просто тогава около 22 септември имаше 3-4-5 почивни дни. Просто си хванах колелото, качих се на влака до Благоевград и оттам с колелото си отидох до Прилеп. Яко. И бях на стезанието, стана втори и Вайлата нас ме би с 40 минути някъде. Последните 20 км бях много зле. Фалирах, повръщах. Ле. И след това не съм си прибирал с колелото. Варненците ме, варненската група. Качиха за да, Краси Стефанов, много им благодаря, ме докараха в България. Супер, супер. Еми, аз наистина искам да ти благодаря, че съгласи да се поговориш с нас. Разбира се, за мен беше чест. Наистина, ние много ти се кефим. Много се радваме, че има такива хора като тебе и наистина ти пожелаваме да постигнеш всички успехи, които си поставил. Вече опознавайки те малко, очевидно тия успехи са реалистични, даже малко песимистични. Разбира се, аз не мисля, че съм нещо много добър, защото с малко тренировки да... всеки може да стигне това моето ниво, което реално понятно не е нищо особено. И ние наистина ти пожелаваме да постигнеш това, което дори ти не си представял да постигнеш. Благодаря много. Не, наистина искаме да се справиш. И всеки един човек, който влага така енергия, смятаме, че в даден момент тя ще се отплати. И аз искам. Да.
Ами, аз наистина ти благодаря. Това беше всичко от нас и до следващия път. Чао! Чао!